Добър вечер! Аз казвам Светлин Наков и днеска сме се събрали с всички вас да си говорим за безплатните курсове по програмиране в 38 града и разбира се се отговорим на много други въпроси, като например как се става програмист, какви програмисти се търсят, как може да станете и така нататък. Аз днеска излъчвам от къщи, защото имам малко здравословен проблем, опираха ми коляното и трябва да се стоя в къщи идните няколко седмици и да ходя с патеричка. Сега съм с една шина, така че ако ви изглежда, че съм в някаква спалня, да, така е, в спалня съм, но това няма никакво значение. Ще поговорим за това какво е да програмираш, как може да станем програмисти и въобще стандартните неща, за които аз съм говорил друг път на най-различни събития и по най-различни поводи. Като ще започна от там всъщност какво означава да станеш програмист, как можеш да станеш програмист и така нататък. Ще ви разкажа, че всъщност езика за програмиране няма значение. Наистина, тук съм направил цяло видео по въпроса и съм показал, че има различни езици, Sharp, Java, JavaScript, PHP, Python, C++. В нашите курсове, които сега започваме, те са в 38 града, общо взето ще ползваме тези три езици, C-Sharp, Java и Python. Но това няма абсолютно никакво значение. Добре, аз ще мина лека по лека през цялата идея. Какво правим? Ами, правим безплатни курсове по програмиране в едни 38 града, които са ето тези градове, не само тези на карта. София, Пловдив, Варна, Бургас, Руси, Стара Загора, Добрич, Плевен, Благоевград, Велико Търново, Сливен, Ямбол, Хасково, Шумен, Враца, Кюстендил, Горна Оряховица, Видин, Кърджали, Габрово, Търговище, Перник, Пазарджик, Казанлък, Асеновград, Монтана, Димитровград, Ловеч, Дупница, Петрич, Смолен, Самоков, Карлово и Сопот, Ботевград, Троян, Разград, Силистра и Свищов. Всички тези градове ще има лектор, ще има учебна зала, ще има безплатен курс и може да се запишете от, разбира се, като отворите софтуни.bg и цъкнете големия Айрибен бутон за кандидатстване, само че трябва да се изляза тук от профила, за да може да видите какво ще види човек, който не е регистриран. Ето този кандидат. Тъкаш се тук и ви се обяснява, че всъщност излизате в една цялостна програма, в която се започва с кандидатстване, продължава се с този безплатен курс, който има в 38 града, след това може да минете приемния изпит и да продължите по пътя си на професионално развитие с софтуни, или може да минете от тук към някаква друга пътечка, в друга посока, извън софтуни, примерно да учите в чужбина или да учите онлайн или да учите по някакъв друг начин. Никой не ви задължава и никой не ви кара да идвате на приемен изпит, просто ви даваме продължение, ако се запалите към програмирането. И разбира се, голямата идея е да се запалите за това програмиране, т.е. да се заребите, да разберете, че е за вас, да ви хареса по някакъв начин и да започнете да го практикувате. Така че аз на всички давам следното послание. Пробвай, тествай, опитай. Тоест, откъде знаеш, че ти харесва, примерно, футбола? Еми, сигурно някой път си пробвал. Пробвал си 1, 2, 3 пъти, харесало ти, нали? Или откъде знаеш, че ти харесва торта? Ами, пробвал си, ял си някаква торта и ти е харесала. Не си пробвал и не ти е харесала. Тоест, за да знаеш дали ти харесва програмирането и дали е за теб, моя съвет е пробвайте. Сега ви даваме абсолютно безплатна, лесна като начин и стъпки, работа и вариант да пробвате. Значи, програмата е за напълно начинаещи, някакво начално ниво на английски се препоръчва, но не е задължително и трябва да имате ентусиазъм и желание, разбира се, да положите труд, защото не става без труд, не става без усилия, не става просто е така, нали, решил съм аз, просто давай, ще стана програмист. Еми, не, съжалявам, не се става толкова лесно програмист, трябва да положите усилия. И така, може да учите C-Sharp, Java или Python, но това няма абсолютно никакво значение. Все едно запишете шофьорски курси да ви кажете, бе, може да ви уча на Mercedes, Skoda или, да кажем, Citroën. Еми, няма никакво значение. Наистина, ви учите шофиране, а не шофиране на Opel. Както и тук учим програмиране, а не програмиране с Java или програмиране с C-Sharp. Според градовете има различни
опции. Тук са 38-те градове. В някои вече местата са на свършване, но вие ще се ориентирате и надявам се, ще успеете да се справите с кандидатстването. И така, връщам се обратно. Моя съвет е, пробвай, опитай, за да разбереш дали ти харесва да програмираш, дали искаш да пишеш код, въобще дали дигитални технологии са за теб. Обръщам внимание, че в IT в сектора има много дигитални IT професии. Това са професии, при които обществото се работи на компютър, се работи в големи количества, постоянно, и това е основната работа, е умствен труд, който се извършва по дигитални канали. Значи има много професии, например професията на програмиста, който прави софтуер, може да прави фронтенд системи, да прави някакви неща, които се виждат по екрана, може да прави бекенд системи, някакви неща, които съхраняват данни, файлове, обработват и така нататък и не се виждат на екрана, може да е гейм девелопър да прави някакви игрички, може да е мобайл девелопър да прави мобилни приложения, може да е веб програмист и да прави уебсайтове, веб приложения и веб изживявания, може да е различен вид експерт, примерно може да е графичен дизайнер. За графичните дизайнери имаме много сериозна цялостна програма, която много силно препоръчвам на всички, които искат някой ден да стават дизайнери или въобще артисти. Значи тя започва с дизайн фундаментал с основи, малко графичен дизайн, малко векторна графика, малко предпечат, малко юзер интерфейс дизайн, малко UX, юзер експириенс, въобще как се прави потребителски интерфейси, видеообработка, 3D обработка, 3D дизайн, 3D визуализация и така нататък, но това е за дизайнерите. Ако някой от вас пък не му хареса програмирането, иска да става експерт по дигитален маркетинг, т.е. да бъде маркетолог в 21 век, което означава просто дигитален маркетолог, ще ме извиняват колегите от УНСС, и от други места, които малко като че ли произостават в тая работа. В момента маркетинга почти изцяло дигитален. Тоест по социални мрежи, по видеоканали, по въобще канали, които са през интернет и през дигиталните устройства. Тази програма е много сериозна, може да го видите учебния план. Тя е 7 курса, за 7 месеца започва с основи на маркетинга, продължава с писане на качествено съдържание, неговото промотиране, с имейл маркетинг, как да пращаме те наречения спам, така че да не е спам, потребителите са кефти и купуват, как се прави маркетинг в Facebook и социални мрежи, как се прави Google AdWords реклами и дисплей банери в търсачката и други, как се прави Search Engine оптимизация, т.е. сайтът да излиза добре и да се позиционира при търсене в Google и в други търсачки, и как се оптимизират магазини. И това е само старта, освен него има и доста други курсове, които мога да ви препоръчам. Всъщност, защо ви разказвам всичко това? Защото искам да въведа в концепцията, че да, ние предлагаме най-добрата категорично в България програма за софтуерни инженери, която е цялостна, която е добре измислена, която е правена вече много години наред, нали, още аз преди да направя софтуер и се занимавах с обучение на софтуерни инженери, имам повече от 15 години опит в тая сфера, преподавал съм в Софийския университет, в Нов Български университет, в Техническия университет, след това си направих собствена академия, NARS, Национална академия по разработка на софтуер, след това изградих в основната и част Телерик академията и след това напуснах, за да направя нещо по-голямо и по-мащабно, и това беше, това е софтуни. Да, ние започнахме от програмиране и софтуерно инженерство, т.е. да произвеждаме специалисти, да обучаваме по най-съвременните изисквания, търсения на софтуерните фирми, специалисти по разработка на софтуер, чрез курсови уроци по програмиране. Но лека по лека направихме професията графичен дизайнер, направихме и професията експерт по дигитален маркетинг. Тук не говоря за едно курсче, нали? Курсче там месец-два. Говоря за сериозна програма 6 месеца, където 6 месеца имаш по 2 пъти седмични занятия с домашни, с проекти и така нататък. Планираме някой ден да имаме и програма за системни администратори, за момент това е само отделни курсове. Планираме да имаме и за QA инженери, за момент имаме 4-5 курса, които доста добре се
доста добре се позиционират и се търсят и така нататък. За всеки, който иска да стане програмист и не знае какво е това, бих препоръчал ето този наръчник за програмисти, който е в SoftUni. Ето тук, ако дадем, имаме наръчник за програмисти в блога. Накратко ще разкажа, че програмистите са хора, които правят компютърен софтуер, те програмират, пишат код, правят бъгове, комитват, занимават се с юзер интерфейс, с бекенд системи, и да си програмист означава да пишеш код, да измисляш алгоритми, да ги имплементираш, да подправяш бъгове, да подобряваш функционалност, да си говориш с клиента, да планираш, да комуникираш, да приоритизираш задачи и да правиш качествен софтуер. Как се става програмист? Ами общо взето има 4 стъпки, които независимо къде ще учите, дали в SoftUni, дали в къщи, дали в някакъв друг университет или по някаква друга система, или просто ще вземете една книга и ще учите, винаги ще трябва базови умения по програмиране, и това е първият курс, който се води сега в 38 града. Разбира се, ще ви трябва изграждане на някакво алгоритмично мислене, т.е. това е способността, като трябва да направиш някаква задача, да я разделиш на стъпки, да имплементираш отделните стъпки, да ги сглобиш и да ги направиш в цяла процедура. Примерно алгоритъм за пържане на яйца е: първо намирам яйца, намирам тиган, намирам олио, включвам, намирам печка, включвам на котлона, загрявам олиото, слагам яйцата, изчаквам докато и разбърквам докато се зачервят, след това ги изваждам, внимавам да не се опарят, нататък. Това е алгоритъм. И този вид на мислене, нали, е нещо, което е типично за инженери, математици, физици и така нататък. Трябват ви фундаментални знания и умения по разработка на софтуер и компютърни науки, които при нас се учат частично и които с времето вие ще ги натрупвате и събирате. Трябват ни, разбира се, и някакви езици за програмиране и софтуерни технологии, които се сменят доста често в професията. Т.е. приносява учите да кажем Java, ставате Java инженер, почвате да пишете мобилни приложения с Android, след това да кажем се заребявате по iOS, започвате да ползвате Swift, да пишете за iPad приложение и за iPhone, след това от Swift да минавате на JavaScript, и това е нормално и ежедневно. Както един шофьор може да започне да кара, да кажем, някаква трабантка, след това да си купува москвич, след това с времето минава на BMW, след това минава да кара камион и така нататък, така нататък. Там има различни видове програмисти. Например, front-end developer, това е човека, който прави шарените неща по екрана. Той е редил това и му е казал: ето това да стои отляво, пък тая картинка да стои отдясно, пък е това да е заглавие, пък да е центрирано вертикално и да е центрирано хоризонтално. Това се нарича front-end. Web developer са хора, които правят web приложения. Значи всичко, което се отваря през web браузър, например Gmail-а, или например любимата ви web базирана игричка, или да кажем Google Docs, нали? Това е, го правят web developer. Backend developer, това е програмист, който прави backend приложения, т.е. прави приложения, които обработват данни, съхраняват данни, записват ги и така нататък. Mobile developer прави мобилни приложения за телефони, game developer прави игри. Това е много интересно, не се търси толкова много. Много хора искат да станат game developer, обаче с времето виждат, че не се търси чак толкова много. Смисъл, да, готино е, интересно е, супер е. Обаче шанса да се намериш като web програмист работа е 10 или 20 пъти по-голям. Embedded developer и освен това game developer е доста трудно и съчетава много повече умения. Embedded developer, това е програмист, който занимава с Internet of Things, който занимава с неща от сорта на автоматизация на вкъщи, да си управляваш през интернет водомера, бойлера, климатика, радиатора и така нататък. Database developer е човек, който занимава с база данни, и има много други IT професии. Така, колко време отнема да станеш програмист? Ами зависи дали си напълно начинаеш. Ако си напълно начинаеш, общо заето, зависи от 1 до 3 години отнема. Аз съм го сметнал, че между 3000 и 4000 часа пред компютъра в писане на код. Сега, ако работиш, може ти отнеме по-скоро 3 години. Ако не работиш, се посветиш само на това и не си абсолютно начинаеш, примерно знаеш какво е Ford цикъл, може ти отнеме и само 1 година. Така че напълно начинаещия по 4-8 часа на ден, нали, хубаво е всеки ден да пишете, всяко не можете всеки ден, ще пишете 2-5 седмица, ама по-много. Така че ако имате база някаква, ще ви отнеме по-малко време. Ако нямате база, ще ви отнеме повече време. Така че това е моята препоръка, е да не разчитате на разни курсове, да кажа, тук за един месец ще станеш програмист, ще почнеш работа, ще вземаш 3000 лева. Не, това няма да се случи. Освен ако не си вече програмист и просто изучаваш някаква
технология, нали? Ако си с някакви базови познания, тогава ще ти отнеме по-малко време, значи може да е няколко месеца, може и да е 6 месеца и т.н. И така, какво още иска да ви покажа? Общо взето е от 1 до 3 години, 3000-4000 часа е средно, зависи вече от системата. Може да започнете от някакви курсове, уроци по програмиране, има в Софтуни, има и в други академии, има в Курсера, в Телерик академията, в, и на други места, сега да не ги изброяваме. Ако искате да учите по уроци по програмиране, имаме много, как може да ги намерите? Ами отиваме примерно на Софтуни обучения и цъкаме в примерно, да кажем, Programming Fundamentals. Избираме си някаква инстанция на този курс, защото в момента този курс не е почнал и тук са празни материалите. Значи това, което трябва да направите е да отидете в софтуерно инженерство, да си намерите в съответния курс и да цъкнете в архива. Примерно Programming Fundamentals, цъкате тук в архива и се появява курса, да кажем, който водихме през май месец. И ето тук са всички видеа, уроци, домашни и така нататък. Ето, например, тук има стримец от Динаков с видео, с целия запис на учебната, да я наречем, лекция или това, което се е случило в клас. Така, и след това има презентацията, ако ви трябва, с учебно съдържание в малко по-компактен вид. Ариве, контрол F5 се натиска, ако не запали това нещо. Изчакваме, псуваме, излиза и така нататък и така нататък. И следва упражненията, които са най-важните. Всъщност ви учите през упражненията. Всичко останало ви подготвя за тези упражнения. Тук примерно трябва да направите програма, която отпечатва, използвайки методи, е такава една касова бележка. Примерно след това трябва да направите програма, която печата е такива неща и използва метод, който печата с параметър и така нататък. Тук даже са дадени разни стъпки, как да ги направите и стъпка по стъпка да си решите условията. Когато ги решите, ви отивате в ето този онлайн джъдж и просто си пишете кода на задачата, ето тук, плюкате го, събмитвате и след малко получавате, тук сме и дали compile таймера, разбира се, получавате резултата. Т.е. имаме и judge система, се нарича това, нещо, което да проверява в реално време. Така че може да учите присъствено или онлайн, може да учите в софтуни или на друго място. Разбира се, не искаме да ви ограничаваме, ние не сме център на Вселената, но пък сме едни от най-добрите в България. Може да си кандидатствате от нормалната форма, може да изкарате само първия курс по основи на програмирането, да се запалите или пък да не се запалите, да видите, че не е за вас, а може да изкарате и целия път. Тоест, аз ви предлагам в момента от октомври в 38 града присъствено с квалифицирани инструктори на място да учите този курс Programming Basics. За целта трябва да кандидатствате тук. Аз очаквам около 5000 души да се пуснат в това издание на тази инициатива за безплатни обучения. А след това тази част е ако се запалите и ако наистина ви харесва софтуни, защото ние не сме, както казах, единствените на този свят. Може да учите в Coursera, и в SolarLearn, и в Code Academy, и в Udemy, и в Udacity, къде ли не. Ако искате да учите на български, може би ни сме най-добрите. Ако искате сега в целия свят, ами търсете си варианти. Аз мога да кажа в това ние сме добри. А пък вече останалите неща, колегите не искам да ги коментирам. И така, в София започва на 7 октомври курса и ще е в сградата на Софтуни. Има си и карта, и място, къде се намира въпросното Софтуни. Близо е до Интерпрет. Има спирка на метрото съвсем наблизо. На 7 октомври почва и в Пловдив, ще бъде в сградата на нашите партньори от Торък Инженеринг, която се намира на булевард Санкт-Петербург на доста хубаво местенце. И е много добре оборудвана. В Кюстендил ще бъде в Обединен детски комплекс. Комплекс е написано, но е комплекс, който се намира ето тук. И така нататък, да не ги изброявам, но за всеки един град от тези 38 упоменати
имаме кога ще започне и къде ще се провежда. Само в някои градове, примерно Велико Търново е на 6 октомври, не на 7. Мисля, че само 2 или 3 града бяха малко по-различни. Почти навсякъде е на 7 октомври, така че групата във всички градове ще върви заедно. И вие ще имате възможност да се координирате помежду си, да задавате въпроси, да се запознавате, да се изграждате общност и така нататък, така нататък, така нататък. Искам да ви покажа още няколко неща. Само, че си затворих, мисля, че това, по което бях тръгнал. Бях тръгнал да разхождам в наръчника за програмисти, който е страшно полезен и който ви казва как да станете програмист, да се научите да кодите, да си изградите алгоритмичното мислене, което става с решаване на няколко хиляди задачи, да си изградите фундаментални знания, обучения по разработка на софтуер, което става с няколко десетки курса по програмиране и софтуерни технологии най-разнообразни, примерно функционално програмиране, обектно-ориентирано програмиране, пък роботика, пък бази данни, пък веб-разработка, пък мобилни системи и така нататък, така нататък, така нататък. Езици и програмиране, това е само детайл. Трябва ви, защото няма как да пишете без език, но не е толкова съществено и в времето с мене. Аз ви разказвам всички тия неща, показах ви, че може да учите от разни курсове уроци, например от софтуни, например и от други места, не сме единствените, че има видео уроци, показва ви как да си намерите. Книги по програмиране, мога да препоръчам няколко книги по програмиране. Например, ето тази, тя е официалния учебник C-Sharp Book Softuni BG. Ето това е адресчето. Тя е официален учебник, напълно е завършена и за всяка една тема имате задачки, имате обяснението, например за цикли, ви се обяснява, имате видео урок, след това имате какво е цикъл, какво е начална стойност, как се прави цикъл, примери, как се прави в Visual Studio и с C-Sharp, след това няколко задачки, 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 задачки и отново повтарям, ученето на програмиране е чрез решаване на задачи, чрез практика, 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 правене, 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 учим умения. Ако някой иска суха теория, да се маха от тука, не е мястото. Да си ходи там, айде да не ги квалифицирам. Има се достатъчно изостанали места, където се учи суха теория. При нас се учи яко програмиране на макс. Учи се писане на код всеки ден, всеки ден, всеки ден. Практика, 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 правене, правене, писане, правене, бъркане, поправене, изчистване на бъгове и така нататък, и така нататък. Ако някой не иска да учи, да се маха от тук. Интересно е, но не е за всеки, не е за мързеливци, не е за идиоти, не е за олигофрени и така нататък. Добре, връщаме се назад. Иска да ви покажа още няколко неща. Че има и други, разбира се, системи обучения по програмиране, например самоучители, туториали и колко ли не системи и така нататък. В днешно време всеки един, който иска да учи, може да учи. Вече имам работа. Така. В софтуни сме специалисти по най-търсените неща. Най-търсените неща са общо взето различните професии на програмист. Ще покажа. Това са в България най-търсените. Това са C-Sharp, Java, JavaScript и PHP. Това са топ 4 на най-търсените професии. Кажи бе, лъч, ела да се покажеш, ела да помахаш на хората. О, боженце! Така, айде. Къде сте? Ами те са онлайн, те са по телевизора се гледат. Добре, айде остави ме, остави го тази деца. Малко да се довърши нещата. По-късно ще се занимаваме. Я ми затвори вратата. Така, бях стигнал до там, че имаме C-Sharp, Java, JavaScript и PHP. Това са четирите най-търсени професии. Значи на КОВ най-търсени езици. Направихме изследване. Така че ето това е тенденция в софтуерната индустрия и всъщност чрез една методология, която тук е описана, показахме, че всъщност най-много се търсят фулстек програмисти, които занимават с бекенд и фронтенд, търсят се JavaScript, бекенд и всъщност на първо място е C-Sharp, Java, JavaScript и PHP. Това са топ 4 от езиците и технологиите, които само че къде беше, това бе област на разработка, веб разработка, фронтенд,
мисля, че по-надолу е. Това са бази данни, езици, технологии за разработка, езици за програмиране, QA, използвана операционна система и всъщност ето това са топ 4 на езиците, които се търсят в България. Говоря в България, сега световен мащаб, може би Python е доста трендинг и може би някой ден и в България ще се търси повече, но на пето място категорично е C++. Според фирмите, които сме търсили и така нататък и така нататък. Това иска да ви покажа. Само, че къде отиде това web разработка, фронтенд, бекенд. А ето, за бекенд най-много се търси C#, след това Java, PHP, JavaScript. Пак обяснявам, че тук става въпрос за България и че в чужбина може да е малко по-различна ситуацията. Така, да се върнем наобратно. Иска да ви покажа четирите професии най-търсени и как може да станете такива. Няма да минавам през всяка една от тях. Първата е C# и .NET разработчик. C# е готин език сред най-търсените топ 5 езика в света с open source от Microsoft, много модерен, готин, много бързо се развива и кариерния път в при нас, ако го учите, ето такъв. Доста усилия за около 2 години може да се справите, ако добре вървите. Така, втория език и технология, която мога да ви предложа, е Java програмист. Java девелоперите се занимават с корпоративни разработки или разработки за Android. Добре се плаща, малко по-трудничко е като чели от C#, но пък заплащането е малко по-високо. Оттам нататък PHP разработчик, това е най-лесната професия от всичките, най-бързо се става, с най-малко учене PHP разработчик, търси се много. Всички сайтове и такива като примерно Спортал БГ, АБВ БГ, NetInfo, цялата там инфраструктура на NetInfo и на VBOX и така нататък е правен на PHP, така че много, много, много се търси. И другото е JavaScript. Това са топ 4 и това и ние сме се захванали за най-търсените. Разбира се, това е съвсем нормално, съвсем адекватно. Да го направим, JavaScript език, както за фронтенд разработка, така и за бекенд серверна разработка с Node.js, супер много се търси, той е част от другите професии, т.е. ако пишеш на Java или на Java или на PHP, ще трябва да знаеш JavaScript, защото няма къде ходиш, за да можеш да ползваш неща като Angular, Mongo и така нататък, и така нататък, или пък React.js. И така, иска да ви разкажа още някакви неща, че всъщност програмист се става с практика, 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 практика и много практика. С много, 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 много правене. Така че може да се учите при нас или на друго място. Това си е ваша работа и може да кандидатствате. Добре, стига толкова. Аз ще мина през цялото нещо, което разписах. Всъщност за тези 38 града, в които сега правим безплатен курс по програмиране, ние доста се постарахме всъщност. И тук съм ви дал само няколко пътечки на развитие. Примерно, ако искате фронтенд разработка и тук е за, или QA, да ставате QA инженер, нещо ето такова. Аз съм ги разменил явно линковете. Може би това ви е първият курс, който трябва да изкарате. Даже го има и безплатно на видео. Ако искате да ставате QA инженер, това е първия на обратно. Линковете съм ги разменил. Инженер по качеството. Това е първият курс, който може да изкарате. Само момент, че малко се позабави тук базата данни. Добре, обърках ги. Трябва да цъкна на фронтенд, за да ми изкара курса за QA. Точно така. И ето какво в момента септември, от 13 септември, преди 2 дни е започнал този курс. И нали, има и 1000 души, които го учат. И вече имаме видео от първия учебен урок. Тук ще иска да вляза и след като вляза ще му пусни в стрима. Може би сте видяли, че в софту има видеостриминг и всъщност лектора, докато преподава, го виждате, виждате му екрана, може да променете ето така, да правите full screen и да си гледате и слушате нещата. И след това по време на упражненията вече това спира и си правите вече конкретно задачките. Ето тук както се решава някаква задачка и в нея се прави нещо, което
Сега не съм навлизал точно в детайли. Така, да се върнем тук. Всъщност, ние имаме цялостна програма за софтуерни инженери, която е много добре направена. Аз лично съм я измислял, заедно с колеги, разбира се. Започва с този безплатния курс по програмиране, след това има един технологичен модул, където се продължава с програмирането, с Programming Fundamentals. Тук се учат основи на софтуерни технологии, малко баз данни, малко Web, малко C-Sharp, малко Java, малко JavaScript, малко HTML, малко CSS, малко MVC Frameworks, малко Spring, малко всякакви такива технологии от реалния свят, за да може да се ориентирате. Той модул, тех модул, ви го препоръчвам за всякакви професии. Ако ще ставате прием QA инженер до тук, ако ще ставате след това професионалист за C-Sharp, ви препоръчвам ето тези 5 модула. Няма да навлизам сега в детайли, има си C-Sharp Developer, Java Developer, PHP Developer, JavaScript Developer. Ако някой иска, може да напише някакъв PHP Developer и да види деталното видео как се става PHP Web разработчик, което ето тук и може да си го гледате с радост. И съм обяснил доста сериозно и съм отговарял на въпроси за целия LAMP, XAMPP, PHP, по различните версии, по фреймворци, пък какво е било Laravel, пък Symfony и т.н. и т.н. и т.н. и т.н. Ха, това ми е Фейсбука, в който мога да се гледам на живо и някакъв Дончо Минков ми е писал. Много готино. Сега продължаваме нататък. Искам да ви кажа, че много усилия направихме, за да реализираме този проект. Над 100 души са въвлечени в него. Това са 60 общини. Представете се, за да намерим 38 помещения в 38 града. Ние сме пробвали поне по 3-4 във всеки град. Така че много, много, много сериозен проект. 7 души от юни месец на само софта ни се занимаваме с това нещо. И направихме над 100 интервюта за подбор на преподаватели, за да са качествени, за да са компетентни, за да преподават добре, за да говорят добре пред публика на живо. Ангажирахме около 40 от тях, 37 учебни зали. Много сме благодарни на общините, примерно Петрич, Хасково, Ловеч и така нататък, които дори дадоха собствената си пленарна зала, в която си прави общински съвет за заседанията, нали? Което е много, много готино. Явно наистина много ни подкрепят и много вярват в дигитализацията на обществото и че това е наш път напред. Иначе официалната публикация за тази инициатива е тук. Миналата година доста награди спечелихме с тази инициатива, но тя беше само в 28 града. Беше, може би, на половината на тая. Тази година е много по-задълбочено и по-сериозно ще подходим в това нещо. Така, имаме видеострим в реално време. Искам да го видите, защото всеки, който се запише присъствено, той ще си има лектор. Но всеки, който се запише онлайн, той може да гледа през тази виртуална класна стая. Само ви показвам един семинар. В момента има Deep Learning семинар с Python. Трябва да се запиша. И записам се за семинара и в момента ето лектора Нико, който обяснява някакви неща. Това е в реално време. Няма скролер запред-назад. Мога тук да си увелича звука, при което не знам какво ще стане. И ти трябва да решиш... Нали, разбрахте? Да направим микрофония точно сега. Това е наживо, в реално време. Случва се в момента в софтуни, в зала, не знам в коя зала, в една от залите. Тук не пише. Другото, което се случва наживо, е нашия лектор по висша математика, който се занимава с математически някакви неща, който в момента, както виждаме, майче им е дал някакви задачки да пишат. Всъщност, тук ние имаме много особено мнение за математиката, защото често ме питат за нея. Значи само напишете Наков математика. Ще ви го обясня накратко. Накратко аз смятам, че човек първо трябва да се научи да програмира, след това се сблъска с проблеми, които не може да се решат с for, cycle, if и да влезе в математиката, ако му е интересен, тя не е за всички. Тоест, с две думи, математиката не е за всеки, тя е само за по-напредналите, които искат да правят machine learning, self-driving cars, изкуствен интелект, така нататък. При нас подходът е обърнат от практика към фундамент. Тоест, ние не почваме с теоремите и сухите теории и доказателствата, почваме с правене на код, с нещо, което се движи по екрана, след това обясняваме как се движи, как може да го направим с по-фундаментален алгоритъм, въвличаме хората в структури от данни, в алгоритми и така нататък. И както аз никога
не съм бил добър математик, не съм бил брилянтен програмист и съм печелял доста олимпиади на международно ниво по програмиране. Така и вие може да станете, без да сте добри математици. Не казвам, че пречи, че е лошо, но не е нужно. Може да станете много добри програмисти и лека по лека, ако навлезете в нещо по-сериозно. Първо програмиране, след това да навлезете с алгоритми, след това да навлезете в Data Science, Machine Learning, така нататък. В софтуни имаме солидни курсове по математика. Е, сега не са точно като в университетите, нямаме претенции да сме ебаси математиците, нали? Но опитваме да запалим хората. Защото като отидете в един вуз и ви нацепят ини матрици, ини теореми, ини доказателства, ини изходимости в първи курс, ви казвате, искам да се отпиша, моля ви, искам да избягам. Да? А при нас какво казваме? Хора, има матрици. Дайте сега ще направим малко компютърна графика и ще пуснем върху видеокартата. А, яко, а? Или ще копаме биткоини. Изглежда ли малко по-интересно това нещо като математика? Тоест, нашия курс по математика, всеки път всичко, което учим, го пишем на езика Python. Яко, а? Поне по мен макефи. След това Data Science навлиза малко по-надълбоко в математиките. След това имаме Machine Learning, който е още повече и математика, и алгоритми, и клаудове, и технологии, и доста неща. Примерно имаме разни тренинг на разни модели, пък невронни мрежи, пък линейни регресии и т.н. класификатори и т.н. Разказах ви за математиката. Сега ще се върна малко тук. Разказах ви за кандидатстването, за професионалните модули, виртуалната класна стая, май тази в момента няма нищо или има почивка и за това не може да я видим, но тук в нормалните учебни дни, ще видите от септември нататък, ще видите едни 6 занятия паралелно в 6-те учебни зали на софтуни, които се случват непрестанно. И какво иска да ви покажа? Иска да ви покажа, че освен видеострим в реално време, имаме форум, където може да задавате въпроси. И само, че за разлика от повечето форуми, защото форуми има няма, тук получавате отговори. Тоест, тук е шанс, а някой да зададе въпроси, ще ви покажа ето последните три и да не получи отговори, клони към нулата. Ето някой е питал, ето някой му е отговорил. Защо? Защото ние награждаваме и преподавателите, и студентите, които пишат във форума и така той е жив. И отговаряме, и освен това никой няма право да въпсува, защото ще го изгоним от там. Т.е. във форума ще намерите добронамерено отношение. Просто ви показвам, че наистина е яката работа това нещо и го ползвайте, независимо дали учите в софтуни или не. За всеки град сме направили локални фейсбук групи, в които може да се събирате на биричка, на лавче, да решавате задачи и така нататък. И така нататък. Много са градовете, няма да минавам през всички, виждате ги. Да, в някои градове нямаме курс, примерно в Пещера нямаме и в Нова Загора нямаме, не можахме насякъде. От най-големите градове в Сандански не успяхме, там нямаше лектор и така нататък. И така нататък. Аз ще говоря на живо първите няколко занятия, мога да ви обещая, може би първите 3 или 4. След това не съм сигурен, защото имам много задачи за октомври и ноември и не знам дали ще успея. Градовете са много, ето тук са, например, в Кърджали честни бизнес инкубатора, в Стара Загора в хотел Железник, в Монтана бизнес инкубатора, в Петрич в общината в пленарната зала, в Сливен ще бъде в общината и така нататък, и така нататък, и в Силистра сме в общината. Много благодарим на тия общини, Евола, готини кметове и ръководство, които наистина искат да дадат повече на своя град. И много се радваме, че се получава това партньорство. Във фейсбук групите всякакви локални събития може да намерите. Тук са листнати всичките, прямо за Монтана, за Стара Загора и Велико Търново. Ви отварям да видите. Ами в Монтана групата отскоро почти нищо няма. В Стара Загора някой е питал. Ето тук е някакъв жив курс и търси приятелчета, с които да учат заедно и да правят разни готини неща. Тук имат шофьори в Стара Загора, които пътуват на разни места. Тук има коментар по някакви задачи за упражнения и така нататък, и така нататък, и така нататък. Има снимки от учебните зали, информации за разни събития, конференции и така нататък. Ето тук, например, Търновската група. Някакви шигички се пускат, някакви обявления локални, някакви неща се споделят за програмиране и въобще препоръчвам ви да влезете в тази общност, защото чрез нея ще се намерите приятели, програмисти и така нататък. Значи, когато човек учи програмиране, хубаво да се обгради с такива хора.
Значи, с приятели, които разбират от програмиране, да се събира с тях, да ходи по конференции, да ходи по семинари, да влиза в групи, в фейсбук групи, в форуми, в разни други неща, да пише яко код, да си има приятелчета на чата, с които да се споделя и да ги пита и така нататък, и така нататък. Обученията започват на 7 октомври и продължават 2 месеца. Около 8 занятия имаме. Следва изпит, който не е задължителен. Изпита се държи в София и в по-големите градове. Най-вероятно ще има изпит във Варна, в Пловдив, в Бургас и в Русе, освен в София. Така че в един от тези градове ще може да се запишете и да си държите изпита. Всичко става през ето тая онлайн система. Там са разни изпити. На 17 септември ще има изпит. Аз влязох в задачите, съжалявам, няма да ходим там. В тая система имате някакви задачки. Това пък е с парола. Добре, ще влезем в Programming Basics. Примерно това ви е първия урок. Упражненията от Programming Basics. И тук 14 000 души са решавали първа задача. Първото упражнение. Айде, ще влезем ето тук в Simple Loops. И ще видите, че всъщност до момента доста хора, само да заради, че са наистина доста, са решавали този урок. И в урока за цикли имаме 12 задачи. И ето, например, ето тази задача Rock'n'Roll е решил по ето този начин, само че ви това, разбира се, не може да го виждате, го е решил по ето този начин. И това решение му е дало 100 точки. За момента джаджа нещо гръмна, случват се такива работи, не е толкова важно, важното е, че ви приема. Всъщност джаджа много порасна. Това е нашата система. До момента тя е 4 милиона и половина задачи е процеснала. В смисъл, те са съвсем истински, вижте, това е от 15 септември. Всяка минута всъщност се изпращат по 10-15 задачи от ваши колеги. Ето, например, кой е станал в 18.56, кой е станал в 17.56, в примерно 16.46, ето той е потребител, е изпратил ето тая задача и не му е била вярна. Както виждате, аз мога да я прегледам, защото съм администратор и всъщност човека е пратил ето този код, ама не е верен. Така. Връщаме се наобратно. Иска да ви покажа, че може да си изберете професия, една от тия предлагани при нас, и да учите доста сериозно бази данни, уеб програмиране, сървърно програмиране, обектно ориентирано, функционално и така нататък, така нататък. И така че да се справите. Сега, за учебника май вече ви показах. Имаме учебник по този курс. Той следва едно към едно курса. Тоест, имате учебно занятие чертане на фигурки с цикли, тук е цялото учебно съдържание, което ще ви бъде преподавано на живо и всички задачи, които трябва да решите с насоки и подсказки, та на места даже и цялата задача ви е решена. Моя съвет е не гледайте решенията, гледай ги след това, опитайте сами да решите, ако закъсате гледайте решения, ако не закъсате, след като решите задачата си, гледайте отново решенията и така нататък. Гледам 98 човека ме гледат. Еми да, не съм Наталия, ако билки на знак гледат 800, но пък и не говоря за такива работи, каквито билки не говори, така че нормално ние се занимаваме с програмиране. Та, основната програма е всъщност това, което учите. В началото основи на програмирането, що е то програмиране, пък среда за разработка, пък как пишем код, какво е компилация, как изпълняваме и така нататък. Малко прости пресмятания с числа, изрази, данни и така нататък. След това ще учим условни конструктори, ифове и така нататък. Между другото, пишете въпроси, ще ви отговоря, обещавам. Ще сте, ако трябва до 11 часа, доколкото трябва. Просто сега искам да си завърша изложението или това, което съм си приготвил, и след това ще ви отговоря на въпроса. Значи, цикли е следващия урок, след това е чертане на фигури с цикли, тук се става прозавожени цикли и следват алгоритмични задачки, в които комбинираме цикли с ифове, с разни пресмятания и така нататък. Имаме подготовка за изпит, където решаем малко по-сложни задачи и следва практически изпит, който е в София и само от някои от по-големите градове.
Така, този изпит не е задължителен, между другото заплаща се 50 лева, който иска да го вземе, както в УНСС приемни изпити в други места. И така, това е учебника, а който иска да почне от сега, по-рано, в смисъл до 7 октомври се чуди какво да прави, хора, ето това ви препоръчвам. Това е курса Programming Basics, който аз водих януари 2016 година, ето го, и ги има всичките учебни занятия, ето например, видеото от 5 февруари 2016 година. Просто защото препоръчвам ви точно това, защото аз съм говорил, а мнозина смятат, че съм добър лектор и преподавател и затова ви препоръчвам именно това, което аз съм водил и обяснявал по този курс. Ето, например, тук е типове данни и методи и това е видеото, което аз съм водил и тук са презентацията и упражненията по него. Това са ви типовите данни. И тук са, сега да не влизаме в подробности. Така, книгата я препоръчвам, за съжаление още няма на хартия, защото се забавихме с издателството и с цялата предпечата, така че ще се позабави още, вероятно към край на годината ще излезе. И така, езиците за програмиране за този безплатен курс сега са C-Sharp, Java и Python, като те се предлагат основно в София и вече по градовете е само по един език, защото нямаме толкова много преподаватели и възможност да направим толкова много групи. Но много важно е да запомните от мене, езика за програмиране няма значение. Все едно някой да ви каже, абе сега ще се учим да ставаме шофьори, обаче на BMW ли да се уча или на Шкода, ма то не е ли по-лошо на Шкода, защо щом ще е на Шкода, аз няма хора. Също толкова смешно е някой като каже, сега на Python ли ще се учим или на JavaScript или на Java, няма значение хора. Обяснил съм много подробно и детално защо езика за програмиране няма значение. Разказал съм за отделните езици, най-търсените 6 в света към 2017 година, как се става програмист, че това е умението да пишеш код, че това е умението да мислиш алгоритмично и то не зависи от езика, фундаментални знания от професията, които не зависят от езика и вече езика за програмиране и софтуерна технология, те зависят от езика и те са само една четвърт от уменията на програмиста. В крайна сметка няма езици за програмиране, които да са критични и трябва непременно от тях да започнете. Така че тук може да гледате цялото видео, мисля, че е около 3-4 часа с въпросите. И така, как да се запишете? От софтуни Apply и си избирате града и тук си избирате и технологията. Това съм ви го показал. Аз лично смятам, че това, което правим е една много добра, прекрасна и позитивна кауза за България, защото повече IT специалисти, повече програмисти, това са повече хора, които работят добра работа, които си изкарват храната с честен труд, хора, които имат добри доходи, хора, които след това, имайки добри доходи, живеят на цивилизовани места, искат да са им чисти улиците, искат да са интелигентни и образовани хората около тях, искат децата да са им образовани и така нататък. И те всъщност движат България към едно по-хубаво място за живеене. Те плащат данъци, чрез тези данъци надяваме се сега. Тук не работи напълно системата. Чрез тези данъци се инвестира в инфраструктурата, в това България да става по-хубаво място, нараства брутния вътрешен продукт и така нататък. IT сектора за момента дава хляб софтуерната индустрия на около 20 000 души, иначе IT сектора на около доста повече, мисля, 35-40 000 души. Има тук един доклад даже на Bascom, който може да го видите, това е асоциацията на софтуерните фирми и тя казва, че програмистите в България са почти 20 000 души през 2016 година, за 2017 няма данни още, не е излязло. И те произвеждат около 2% от брутния вътрешен продукт. Така че ако стигнем това да не са 2%, а са примерно 6% или 12%, представете си какво означава това. Ами ако 12% от българите взимат заплати между 2 и 10 хиляди лева, или между, ако са джуниор са 2, но знаете, че добрите програмисти могат да вземат и 5 и повече, тогава това ще има един значим икономически ефект. И това е моята кауза. Значи аз работя за това да живеем по-добре, за да споделяме, за да помагаме на другите, за да направим България Силициевата долина. Моята лична кауза е България Силициевата долина на Европа, т.е. място, където се прави предприемачество, иновации и дигитални технологии,
Аз искам да направим 100 000 работещи в IT сектора в България до 2025-та и вярвам, че Softoni е един от инструментите за това. Разбира се, той не е единствения. Ние работим и, и с училища, обучаваме учители какво ли още не. Тук е място, може да ви покажа фундацията на Softoni, с какво се занимава тя, че се занимаваме сега с обучение за IT кариера, национална програма, пишем книги, занимаваме се с учители, разработваме учебни програми и материали, аз съм в комисиите, които казват какво ще се учи в училище и го предлагат на министъра и след това министъра го узаконява. Така че нещата вървят напред. Ще има подобрения в дигиталното образование в България. Захванали сме се здраво, не само ние, разбира се, не само Softoni, но не сме центъра на Вселената, но аз лично много движа в тая посока и вярвам, че програмистите са някакви много готини хора. Между другото, наскоро написах една статия по въпроса, защото някакви хора си мислят, че програмистите са някакви идиоти, които са с три чифта очила, некъпани, миришат на чесън, завряли са в един гараж, не спят, не общуват с никой, пият само кафета, ракия и стъпват по обелки от пици и кутии. Всъщност това не е така. Първо, всички съвременни професии изискват да се работи на компютър по цял ден, дали си офис менеджер, дали си шефче, дали си маркетинг, дали си продажби, дали си финанси, дали си HR, винаги работиш на компютър. Файтитата, да, работят малко повече от другите, но винаги работиш на компютър, винаги си вторачен, винаги комуникираш. Дали ще станеш нърд и ще се вманиачиш и ще спреш да комуникираш с околната среда или не, това е вече въпрос на личен избор. Аз мятам, че всъщност всички съвременни професии изискват работа на компютър и има риск да станеш задръстен компютърджия, както го казват. Няма такова нещо, че компютърджиите, програмистите, IT-та били задръстени, не знам си какво, миришали на пот. Да, случва се. Факт. Но се случва и в други професии и всъщност това е един стереотип, който просто не е вярен. В миналото имаше корави инженери и там трябваше човек с паялника сам да се направи компютъра, след това да се напише сам формуера, след това да се напише сам операционната система и да направи нещо и трябваше да е мега с хипергик и много малко хора го правяха и всъщност тия хора не бяха много добре в социалните общувания, защото живееха с компютъра и с паялника в ръка. В днешно време маркетинг и IT се смесиха и всъщност в IT фирмите се по-често и в дигиталните агенции ще срещнете приятни хубави момиченца, които разбират и от IT и които правят дигитални продукти и всъщност покрай тях обикновено не виреят, нали, разплути програмисти, които на нищо не приличат, с никой не си говорят. Просто средата променя хората, така че програмисти и IT са абсолютно нормални хора. В момента, ако влезете примерно в един университет и видите, ще видите, че поне 30% са момичета и большинството от тях добре си изглеждат, съвсем нормални са, не са хипопотами, както когато, да кажем, 92-а година, ако влезе в едно в техническия университет. Така че има готини програмисти и така нататък. Така, това иска да ви покажа по случая. Така че за мен е лична кауза, аз съм изключително вдъхновен, че всъщност ние вдигаме чрез този проект стандарта на живот в България. Ще кажете, да, бе, да, тук е ни 5000 души, даря, ама тия 5000 души, сега до година още 5000, аз очаквам 100 000 души, това ми е таргет. 100 000 души да вкараме нови в IT индустрията, и да кажем, че до момента имаме 3-40, но още толкова поне да вкараме в IT индустрията и тези хора да харесат тая професия, да работят с любов и вдъхновение и да имат добър стандарт на живот, достойно съществуване в България, да им харесва да живеят тук, да препоръчат на жената, на децата си да живеят тук, да търсят по-високи стандарти за образование, по-високи стандарти за здравеопазването, индиректно да задържат другите индустрии, защото те са платежоспособни, те са интелигентни, тях им пука кой ги управлява, ако трябва да излязат на площадите, излизат, така нататък, така нататък. Абе, с две думи искам да кажа, че IT специалисти са една хубава извадка на българина, интелигентни, готини хора, мислещи, прогресивни, иновативни, предприемчиви, умни и така нататък. И повече такива хора означава по-добър живот в България. Аз много дълбоко вярвам в това, съвсем честно и откровено. И тук не говорим нито за пари, нито за популизъм и така нататък.
Тук говорим за една моя кауза, която аз я имах много отдавна. Нали, която ме кара да пиша книги, много преди да имаме фирми за обучение на програмисти, която ме кара да правя курсове в МИ безплатно. Още 2000-та година инициатива, която ме кара още докато бях ученик в гимназията да обучавам другите и така нататък. Така нататък. Обещавам ви, че преподавам лично поне няколко, първите няколко занятия, на които са повечето хора. Ще се опитам да възпаля, да вдъхновя, да ви покажа, че това е яко, че програмирането е готино, че е забавно, че е интересно, че се струва да го учите, че имате страхотни перспективи с него и така нататък. И да ви предам моята концепция как се става програмист, която общо взето повечето хора, на които съм я показвал от софтуерната индустрия, са напълно съгласни и казват, леле, Надко, ти на това ли ги учиш? Викам, разбира се. Е, аз си мислех, че софто ми е за наечиница. Ами хора, не сме за наечиница. Ние правим нещата, както се правят, от най-добрите в света. И просто фокусираме върху практиката, върху правенето, върху писането на код. Първата задача е да ви научим да кодите. Да пишете код, да работите с променливи, с цикли, с функции, с методи, обекти и така нататък, да работите с масиви хешове. Това става най-вече в първия клас, първия курс, който е в 38-те града, за които вече става дума. Това е Programming Basics, значи това само да отбележа, че е курс, който е воден над 100 пъти в различни градове, в различни групи, в различни издания и тук в архива ще скролвате цял ден, защото съм вали от 2015 година, даже от 2014 година. Така, следва курса Programming Fundamentals, значи мога да намерите Programming Fundamentals на софтуни, няма значение дали е на кирилица, Google се оправя. Ето, всъщност, ето това мога да ви покажа. И този курс е продължение на първия, в него се учат масиви, списъци, работа с обекти, с файлове, стрингове, текстообработка, регулярни изрази, речници, дикшнарита, хеш таблици, работа с Git и GitHub, обекти, ексепшъни и така нататък. Има изпит, то е всъщност продължението. Т.е. след този курс по 38 града, който дава основи, онова вече дава малко по-дълбок фундамент. Следва да освоите алгоритмично мислене. Това става чрез решаване на задачи. Все едно, примерно, ако ме питате как се освоява математическо мислене, ами решаваш много различни разнообразни задачи по математика, по геометрия, по стереометрия, рисуваш, чертаеш, правиш, моделираш задачи чрез математически инструменти, решаваш ги, смяташ и така нататък, решаваш уравнения, неравенства, съобразяваш разни неща, комбинаторика, пък статистика, пък и така си развиваш математическото мислене, алгоритмичното също. 1000 и отгоре задачи за програмиране, когато решите, вече ще имате една такава развита способност. Така че аз ви гарантирам, че ако поемете по пътя на софтуни или по нашите програми безплатно, или в нашите учебни групи, вече които не са винаги безплатни, ви ще получите и това умение. Фундаменталните знания за професия според мен са 25% от необходимите умения за започване на работа в софтуерната индустрия като програмист или софтуерен инженер. И те включват обектно ориентирано програмиране, функционално програмиране, бази данни, софтуерно инженерство, там source control системи, управление на задачи, проекти, софтуерен дизайн, методологии за разработка, всичките му веб технологии, фронтенд, там HTML, CSS, фронтенд, JavaScript, HTTP, DOM, AJAX, REST и така нататък, всичките му бекенд технологии, мрежово програмиране, мрежови истории, паралелно програмиране, данни алгоритми и всичко това се учи частично в софтуни, защото той е много обем. В смисъл изглежда простичко, но това е голям обем знания и умения. Така че това се учи в тъй наречения техмодул, в курса софтуерни технологии. Аз съм го объркал, бе. Да, тук линка е грешен. И в професионалните модули. Примерно в JS Core курса ще учите много сериозно работа с JavaScript фронтенд технология. Ето тук, как се работи с Ajax, с REST, ще правите приложение, ще ползвате бекенда за сервис, така нататък, така нататък. Езиците за програмиране и софтуерните технологии, разни думички като Entity Framework, като MySQL, като MongoDB, като Xcode, или пък като STL и Boost, или пък jQuery. Тези неща, да, те зависят от езика, но те са 25% от уменията. В много фирми, например в Google, ако отидете на интервю, за ето тая част няма да питат нито един въпрос. Просто тях не ги интересува. Даже да питат, кажи ми, знаеш ли примерно Swift? Или т.е. питата за технология, която не знаеш,
И като си признаеш коя не знаеш, това ти е първият проект. Така, например, във Facebook мога да ви го кажа лично от колегата Иван Иванов, който работи там и прави интервюта в Лондон, който ми е споделял тези неща. Така че само 25% от професията езика има някакво значение и всъщност вие ли се фокусирате върху C-Sharp или върху Java или върху PHP, върху JavaScript или върху Python или върху комбинация от тях някакви езици и учейки, надграждайки, вие може да си работите и да освоите една цялостна професия. Може, учете програмиране в софтуни или на друго място, няма нужда да ви кажем, че сме добри преподаватели, че имаме утвърдена учебна методика, която лично аз съм изобретял в голямата си част, че имаме качествено учебно съдържание с много висок стандарт, смисъл, нали, добре са описани учебните слайдове, с много практика, с много примери, с по-малко теория, с джъдж система, с добре разписани задачи и така нататък, с книги и учебници. И имаме добра възможност за развитие. Сега, който изкара този курс, който сега следва в 38 града, може да продължи по цялостната програма. Ако изкара много добър 5, ще получи и сертификат. Значи, сертификатите в софтуни представляват нещо такова. Users Profile Show, примерно, ще отворя някакъв профил чужд и ще цъкна, ей, тук излязоха някакви лични, надявам се, че няма телефона на момичето, че не е редно, сертификати, ето сертификати, Яна е изкарала 5.48 по база данни, изкарала е по база данни, ето това, по JavaScript е изкарала ето това, и ето тук пък е конкретния сертификат с детайлите. Това ви го даваме, ако си вземете изпита с отличен резултат. Ето това е сертификата на софтуни. Има линк за валидация, разбира се, това ми давам, казвам към работодателите и QR код, с който може да се валидира дали е истински или правим на Photoshop, което вярвам, че много хора са добри. Тук има учебната програма с брой часове. Добре, ами всъщност до 28 септември е срока. Отново повтарям, това са 28 града. Това са Асеновград, Благоевград, Ботевград, Бургас, Варна, Велико Търново, Видин, Враца, Габрово, Горна Оряховица, Димитровград, Добрич, Добричък, Дупница, Казан, Лък, Кърджали, Кюстендил, Ловеч, Монтана, Пазарджик, Перник, Петрич, Плевен, Пловдив, Разград, Руси, Самоков, Свищов, Силистра, Сливен, Смолян, Сопот, София, Стара Загора, Троян, Търговище, Хасково, Шумен, Ямбо и така нататък. Сега може би ще питате за възрастова граница, ами от 4-5 клас нагоре до пенсионери. В смисъл, нали, препоръчително е между 18 и 30 години е добър момент да започнете. Сигурно ще имате много други въпроси, така че аз ги почвам подред въпросите. Сега ще си ги гледам на телефона, защото не съм се организирал по друг начин. Първият въпрос е, кога започва записване за групите за тех модул от 18 септември, защото ще започва на 18 юли. За този въпрос не съм в течение, аз в момента съм в къщи с опериран крак. Препоръчвам ви да отидете в softuni.bg и да отидете в ето следното. Да отидете в контакти и в тези контакти да се обадите или да пишете и да ви отговорят. В момента, в който ви отговорят, да споделите с всички колеги във форума и така нататък. Съжалявам, че се е получило така, че не сте били информирани или пък не сте видяли и така нататък случват. Това е към Тони Христов. Кара Физиева пита, от колко часа, до колко часа лекциите в Стара Загора? Деца на 13 години могат ли присъстват? Деца на 13 години, да, могат да присъстват. Пробвайте ги, дано им понесе. Ако са мотивирани, ще се справят. Ако са слабички, немотивирани, безотговорни и насила го чувстват, ами няма да се справят. Това е положението. И ще се отпишат. Иначе в Стара Загора, как може да разберем? Отваряме Стара Загора. Сега ви ги наричате лекции, аз ги наричам учебни занятия, защото там е голяма от степен писане в клас. Трябва ви лаптоп, носите си лаптопа, слагате си там Visual Studio-то или каквото ви препоръча преподавателя и почвате да пишете. Преподавателя идва, стои на главата ви, показва ви, би ви канчето като правите глупости и така нататък, и така нататък, и така нататък. Започва в Стара Загора на 7 октомври, ще е в хотел Железник, който се намира. Ето тук не съм ходил никога там, признавам си, на булевард Славянски. И събота, мисля, че от 10 до 14 часа. Това още не е обявено.
Съжалявам, че не е обявен на часа, но повечето са от 10 до 14 часа. Някой път са следобед, според случая. Сега в хотелите някой път правят сватби, имат претенции, в общините някой път имат заседания, в училищата някой път имат олимпиади, налага се някой път и промяна на графика, но долу-горе за всеки град пише кога ще се случва и като пише всяка събота, почти е сигурно, че е от 10 до 18. Нямаме по-подробна информация за момента, пък и на места не са напълно уточнени тези неща. Сега, C-Sharp Master, къде избяга БСУ от университетите партньори? Сега ще го потърся. Имам някакъв спомен, че имаше промяна в университетите партньори. Значи, не, това са фирмите партньори. За нас университети партньори. Обяснявам първо какво е университети партньори. Университети партньори това са вузове, т.е. такива, които официално работят със софтуни, признават нашите оценки и издават бакалавърски дипломи. Т.е. софтуни не е университет, софтуни е частна обучителна организация. Към момента е регистрирана към НАПО и там е Център за професионално обучение, това няма никакво значение. Всъщност партньорите ни, БСУ просто вече не е партньор. Къде избягаме? По някаква причина сме спрели да работим с тях. Сега не мога да разкривам детайли, на всичкото отгоре и не знам причината. Ето какво се случва в MTM колежа, там е с икономическа насоченост, иновации, маркетинг, предприемачество, лидерство и такива неща, т.е. това е за хора, които искат да бъдат предприемачи. Бакалавърската програма с Варненския свободен е много готина, те са частен вуз, много са гъвкави, работят с индустрията, признават и разбира се е платено, както може да си очаквате. Иначе за София, мога да препоръчам, ако нали, искате вуз в София и да е технически, да не е нали, като предприемачество и бизнес насоченост, колежа по пощи и телекомуникации или висше училище е официалното му име. Това се намира в студентски град. Готовното е, че получавате карта за транспорт, общежитие, получавате и то общежитието е някаква смешна цена от 3-4 лева. Карта за транспорта е някаква смешна цена или мисля, че почти безплатна. Карта за влака, за бележето получавате. Получавате какви ли не неща, така че мога да препоръчам там. И освен това, много малко математики и излишни неща, защото ако се набутате в техническия университет, ще ви сложат запояване, материалознание и протоколи да правите и неща, които няма да ви харесат. Ако отидете в МИ, ще ви почнат яко с математиката от първи курс и може и да ви откажат от ученето. Докато тук се учи компютърни мрежи, програмиране, бази данни, операционни системи, Windows администрация, Oracle, без все неща, cloud технологии, все неща, които са смислени, готини и би ги препоръчал на един програмист. И е смешна цената, държавна, 310 лева. Така че, замислете се. Тоест, ако някой иска да се запише в МИ или в технически университет, да знае, че има и може би според мене, нали, това си е мое мнение, по-добро място в софтуни, плюс ето тази специалност, пак се ставаш бакалавър за 3 години. Сега някой ги преценява думичката професионален бакалавър. Да, нарича се професионален бакалавър, но това е вид бакалавър. Просто както пътническия влак и бързия влак са видове влакове. След това може да учите за магистър, имате равни права. Другия въпрос е, че в Европейския съюз няма професионален бакалавър и ако си преведете дипломата на английски, просто ще е Bachelor of Science. Както е, това са вече детайли, не искам да навлизам в тях. Я да видя сега другите. Илиан Стефанов пита следното нещо. Колкото и странно да ви звучи, искам да създам браузърна игра, съм се взел с още един човек. Не се търси човек дизайнер, който да ми помогне и да ми направи картинки, рисунки, анимации, лого за играта, но безплатно, защото нямам пари. Не си... Да, разбирам, Илиан Стефанов, много готино е това. Страхотно нещо е и като проект, и като обучение, дари. Препоръчвам ти го. Сега отиваш в Creative Software BG и намираш форума на тези хора. Нали разбираш, че тук ще учат 1-2000 човека. 2000 човека ще учат ето това нещо. От тях са едни 20 ще има, които нямат опит и искат да трупат портфолио. Как трупат портфолио? Ами като участват в безплатни проекти. Тоест, тук ще се намерят, ако влезете в форума, ето този форум, приближавам го, за да го видите адреса, ето този форум, към Илян говоря, ще намерите хора за обучение. Хора, които биха работили по този проект безплатно на доброволни начала.
може да си пуснете обядите, но и чакайте и да започне, защото тази инициатива мисля, че още или е започнала, или е съвсем в началото си. Така, Бинчо Динев пита, гейм пазара не става ли се по-голям? Всъщност, става все по-голям брой хора играят от все по-малко компании. Тоест, там има нещо като неофициален монопол, Бинчо. Много пари се инвестират в разработка на игри, но дай ми пример за една българска фирма, която е разцъфтяла, защото аз не знам така. Да, има такива, които са оцелели, но да са разцъфтели и да имат растеж и да си удвояват персонала всяка година, покажи ми една такава фирма в България, аз не знам така. Има 2-3-5 фирми в света, които са завладели гейм пазара и не казвам, че няма хляб в това. Просто казвам, че в уеб разработката има много повече хляб. Ма много, 10 пъти, 20 пъти повече. Знам, че много хора се зарибяват по игри. Имайте предвид, че е много трудна тая професия, защото трябва да разбираш от математика, от алгоритми, от графика, от видеокарти, от геймплей, от гейм дизайн, от анимация, от компютърни изкуства, от музика, от какви ли не неща. Аз да правиш уеб разработка е достатъчно да знаеш малко PHP, MySQL и един MVC фреймворк като Laravel и си намираш работа. Така, кои ще са лекторите в Смолен? Не знам, ще трябва да отворя. Само че ще трябва сега да се логна. Не мога да ви дам такава информация, ще ви отговоря по-късно, но със сигурност навсякъде лекторите са хора, които са минали техническо интервю, т.е. сме сигурни, че могат да програмират на добро ниво и че могат да преподават. Те са водили пред нас урок, в който са показали своите лекторски умения. Грубата истина, живото облъчване, така. Илян Стефанов пита следното. Също така имам въпрос относно SQL сервер. Може ли да се направи сервера на компютър, който се използва всеки ден от около 12 часа, защото започна училище и ще е включен около 7 часа? Отговорът е да, можеш. Трябва ти надежда интернет заставчик, статичен IP адрес и рискуваш. Моята препоръка е да ползваш SQL сервер в Azure, Windows Azure, и там има един безплатен layer. По принцип, тия услуги са платени, но идеята, че ползваш в клауда SQL сервер, сега не е точно това, трябва да го търся къде, мисля, че е това в SQL база данни като услуга. Другия вариант е, само да се спомням, SQL сервер Cloud Free имаше някъде, само да се сети къде беше Azure, ето. Тези имат Postgre, момент. .NET Cloud. App Harbor. Ако влезете в App Harbor и се разровите тук в добавките Addons и напишете SQL Server. Така. Ето това нещо. Това е скъпо, аз нямах предвид това. SQL. Elephant SQL. Postgre. MySQL. SQL Server, ето го. Така. Ето това е, Илиан, място, откъдето можеш си вземеш безплатен SQL Server за 0 лева на месец. Разбира се, мисля, че до 20 мегабайта сторич, но са ограничение, но това е положението. Така, искам да ви спомена, понеже бях записал за курса Увод в програмирането, момент, Илиан Стефанов, и там споменах, че в училищата не се преподава програмиране, но в нашето училище, където сама се преподава вече, защото сме по новата програма в училище, ще учим си Sharp на сигурно основите му и целта е да се научим да правим някакви програмки, които да могат да се отварят като си кликне екзет. Госпожата казва, че преди са учили C++, но сега са решили да преминат на C#, спомена и Java, дара. Ами, значи, дали и доколко се учи по училищата, не знам, със сигурност това е специфично и различно за всяко училище.
Има силни училища, примерно на КМТС, да кажем СМГ, НПМГ, където програмирането се учи малко така по-насериозно ниво. Има и слаби училища, където да не ги споменаваме, където програмиране се учи само по документи, така че където попаднете. Аз лично смятам, че курса, който е за по софтуерни, по основи на програмирането в 38 града, ще ви е полезно, независимо къде учите и какво учите в училище. Тоест, той ще ви допълни много добре училищната учебна програма, там където училищна учебна програма няма, просто ще ви създаде. Кайлян Стефанов пак пита. Питах във форума как да се свържа с Христо Тенджев, понеже той разработва игри, понеже директно ти казвам, пиши му във Фейсбук. Христо Тенджев там ще ти отговори, ако ти е сериозен въпрос. Нали? Ако е, искам да правя игри, не да знам как, нали? Той въпрос няма отговор. Но ако имаш нещо много конкретно, може да го питаш него. Аз лично ти препоръчвам да изкараш C-Sharp основи и след това курса за Unity, за правене на игри. Unity Soft Uni. Този курс е безплатен и можеш да го... има Unity, има Unity for Mobile. Това е водещата платформа за игри, да не се лъжим. Тя работи и в web, и на мобилни телефони, на всякакви устройства. И ето тук може да влезете и примерно да гледате за 2D графика, физика и работа с частици. Ето ти видеото от Unity-то. Препоръчвам много силно. Това е някакъв много добър старт, но разбира се, това е само една част от гейма. Нали? Тук разчитаме, че имаш готови 3D модели и така нататък. Иначе, ако говорим за арт частта, имаме много сериозни курсове в арт академията на софтуни, която споменах преди малко. Така, лектори, кои са? Лекторите в различните градове са различни. За момента не сме ги официално оповестили, но ви уверявам, че всички са минали техническо и лекторско интервю. Така, кой ще преподава C-Sharp DB Fundamentals? Как ще проточе след като сме прескочили C-Sharp Fundamentals? Сега, след като сте прескочили C-Sharp Fundamentals, съвсем съзнателно няма, ние сме планирали така учебния план, че да няма зависимости. Тоест, след Programming Basics и след Tech модула е абсолютно нормално и окей, и съвсем окей да запишете DB Fundamentals с C-Sharp. Кой ще го преподава, сега ще видя. Не знам. Споменах ви вече, че съм няколко седмици в къщи, защото се скъсах предната кръстна връзка и ми е оперирано коляното. Така че сега ще успея вероятно да ви отговоря на въпроса. Но вижте, тук няма dependency. След entry модула и tech модула може да се кара database fundamentals. Няма да ви е необходимо така, database SQL Server 2017. Кои ще са лекторите, би трябвало да са обявени, бе? Не са ли обявени? Ето, Владо Дамяновски и Валентин, ами добри тренери са, мога да препоръчам с две ръце. Те са ни от Core екипа. Така, кои ще са лекторите в Кърджали? Не знам, не мога да отговоря. Пак ви казвам, че са хора, които могат да програмират и едновременно с това могат да говорят при публика. Ако съм кандидатствал за онлайн курса и съм прият, може ли да мина редовно, не онлайн? Отговорът е да, може. Цвета на лекция, само че трябва да се обадиш на контактите на софтуни. Отиваш в софтуни, цъкаш на контакти и примерно звъниш по телефона в работно време до 20 часа, включително и неделя работят до 18. Така че ще се разбереш с колежките от обслужване. Така, Йоана Пантелеева пита. Искам да попитам обучението, след като този курс пак ли ще е в 37 града или в малките градове, трябва да продължим онлайн. Йоана, по-добре кажи за кой град конкретно става, ако не си го чула в списъка и го няма. Примерно, ако говорим за град Кнежа или някой още по-малък, ами тогава онлайн, да. Или пътуване до някакъв близък град. Това са ти вариантите. Така, Илян Стефанов писа, ще пуснете ли курсовете по роботика безплатно и етичното хакерство? Ами някои курсове не са безплатни и няма да могат да бъдат. Факт, да, така е, някои са платени. Ами вижте, и ни трябва от нещо да живееме. Голяма част от курсовете са безплатно, може би половината, но някои не са. Имайте предвид, че ние делим приходи и разходи с
преподавателите и не е много лесно всеки курс да се пусне. Примерно за курса по роботика има материали, които се купуват с пари. Ако аз ги купя безплатно, трябва да платя. Трябва да си платя, за да ти го дам безплатно. Просто казвам. Така че отговорът е тези, които са безплатни са, останалите не са. Това е положението. Цветомир Николаев пита, искам да дам едно предложение относно курс, който може да се долепи към моя разработката по някакъв начин. Който е ходил по мъките на фрилансинг, знае, че почти всички задания, задачи свързани с доработка на e-commerce платформите на Magento, OpenCars, WordPress. Едно курсче би било полезно. Веднага ти отговарям, Цветомир, това е нещо, което сме се опитвали да го правим и имаше толкова нисък интерес, че го спряхме. Само да кажа, e-commerce софтуни имаше два пъти двудневен курс по e-commerce. Само, че просто трябва, изтървал си го. E-commerce Day, да, сега се сетих. E-commerce Day се казваше. В този e-commerce ден, Day колегите показваха изграждане... ти говориш от гледна точка на програмиране. Да, иначе курс Magento Softuni, мисля, че имаше такъв курс и можеш да го прегледаш. Правеха го, ето го, януари. Правеха го колегите от една фирма, само да се сетя как се казваше, Стеник, които са много добри в Magento и двама лектори, които са Certified Developer и така нататък. Тук има безплатно, ето, можеш и да видиш видеята. Така че потърси просто. Сега WordPress Plugin Development имаме лекция, нямаме цял курс. OpenCart мисля, че нямаме курс, но за Magento имаме. Така че Цветомир просто следи по-добре нещата, потърси, наистина не може да обхванем всичко, прав си, полезно е, действително е хубаво човек да има тия умения. Кристиан Василев прита, има ли парко места пред сградата на Софтуни за служители, за студенти не, само за служители са, много са малко и са заети. Парко места има, не конкретно най-отпред пред сградата. В смисъл на 2-3 минути пеш, по уличките отиваш, спираш, до сега не е било голям проблем. Почти не идва паек в този район. Спираш така малко по градинките. Не, че го препоръчвам, но става просто, че съм го виждал да го правят наши студенти. Така, вярно е, че открит софтуерно училище след 7 клас през 2018-та. Ами, на този въпрос ще отговоря с последния начин. Получваме такива възможности. Не мога нищо да обещая, защото ако софтуни мога да го стартирам просто с пускане на един сайт и обявяване по медиите, то при училищата се трябва лиценз от МОН, а тая работа, нали, зависи от МОН. И ако нахаресват, може да им дадат лиценз, ако не нахаресват, може да им дадат лиценз. Има много сериозни изисквания за сградата, пък трябва да има спортна площадка, пък мамината им там пожеланията да не ги довършвам. Така че много е труден този проект. Да, интересен ни е такъв проект. Да, борим се. Не знам дали ще стане през 2018, може и да не стане. Владимир Димитров, господин Нак, понеже казвате, че ако един курс е от основната програма на Софтуни, няма да бъде заключен. Може ли тогава да оправите JavaScript модула, който беше проведен от Кевин, но и неговите лекции реакция заключени. Момент, искам да го проверя това. Владо Димитров. Отварям анонимен браузър, т.е. аз съм абсолютно анонимен. Отварям Софтуни. Оттам нататък цъкам на обучения и цъкам на софтуерно инженерство. Аз твърдя, че всички курсове от ето този екран са достъпни свободно и могат да се гледат без да плащаш. Например, Node.js Fundamentals или ти конкретно за Angular 2 искаш, нали така? Angular и React, айде да кажем Angular 2, цъкам ето тук в архива и цъкам Angular. Влизам ето тук и този курс в момента цъкам на модули и рутинг и избирам да гледам Ивайло Кенов. И както виждам, май ми го пусна. Не мисля, че е заключен този курс, някъде друга ли си търсил, момче. И съжалявам, ако сме те подвели по някакъв начин. Аз ти показах стъпка по стъпка, ето е и презентацията и домашните, всичко е тук. И без да имам акаунт в Софтуни, в смисъл аз съм анонимен. Така че на въпроса на Влади... изчезнаха ми въпросите.
искам да ударя телефона в земята, но забравих на кой Влади Димитров мисля, че беше. На въпроса на Влади, Влади в грешка си може би спопаднал на някакъв друг курс, но не точно този, който ти показах. Така, сега ще видя колежката дали ми е пуснала линкче с въпроса и това ми е асистентката Пламена и почваме. Кога започва за тех модула? Отговорихме на Тони Христов. На така отговорихме. SQL Server, Илян, не мога ли това да го свия малко, бе? Кой ще преподава? Курса онлайн, така. Искам да 37, ще пуснете ли роботика? За заключения, да. На Влади Димитров му отговорих и му демонстрирах на живо, че не е заключен курса. Мислиш ли, че вузовете дават достатъчно на студентите сравнение с софтуер? Ние тук трябва да уточним въпроса. Ако говорим достатъчно за професията програмист, не. Отговора ми е не. А ако говорим за компютърните науки като цяло или инженерните науки, във вузовете се учи фундаментални неща малко по-надълбоко. Нали? Теоретична математика, теоретична електротехника, неща, които директно няма да ги приложиш в програмирането или някой казва, че си загубиш времето, но неща, които могат да ти развият мисленето. Така че аз лично, ако сина ми иска да учи, не бих му препоръчал вуз в България. Ако ще ходи да учи в вуз, да ходи в MIT или в Харвард или в някое истинско учебно заведение, ако ще иска да става програмист, софтуер. Това бих препоръчал на сина си или на някой близък роднина, на който много държа и искам наистина да прокопса. Вярно ли, че откривате софтуерни училище? Отговорихме на този въпрос. Има такава вероятност, но няма никакво обещание да дам. Най-вероятно ще става въпрос за графичен дизайн едната специалност, дигитален маркетинг втората специалност и програмиране и софтуерни технологии третата специалност. Наков, имам желание да ми кажеш минусите на Софийския университет, дипломата там и частните академии. Знай, частните академии ще научат на професия и ще имаш работа. Софийския университет може и да успееш да станеш програмист с доста учени сам и отстрани и покрай академиите. Те са там е по-фундаментално. Сега не мога да кажа, че е много зле или там да ги хейтвам, нямам никакво желание за тия неща, но тук няма да те учат на нали, заглавието на специалността е софтуерно инженерство, ще ти кажа откровено минало покрай софтуерно инженерство. Точно това как се прави софтуерно, как се прави инженерната част на софтуера, софтуерни архитектури, как се правят процеси и методологии за разработка на софтуер, практиката на разработката на софтуер, различните софтуерни архитектури, да кажем, клауд системи, да кажем, съвременните неща, не са добре застъпени, но пък там е силна математиката, фундамент, който според мен не е толкова полезен, така че, пак да кажа, ако този въпрос ми го задава сина ми и ми каже, тате, къде да уча, бих му казал, пич, идвай да учиш в софтуни, освен ако не искаш да ставаш учен или не искаш да се занимаваш с теоретична математика или с механика, което може и да е случая, защото брат ми завърши първо Софийски университет, след това отиде и завърши Бъркли, след това стана PhD, след това стана професор, стана и т.н. Но той е учен. И ако брат ми беше питал къде да учиш, ще да му кажа от тези Софийския университет и се търси най-бързия начин да ходиш в чужбина на по-добро място. Ако обаче някой, който иска да става програмист, му пита да ходи ли там, отговорът е категорично не. Диплома там никой няма да ти иска. Тук наскоро даже във Facebook се бяхме посмяли с вица защо искали нали, диплома по фирмите ми, защото просто искат да разберат дали човек може да издържи 5 години на място, което не му е приятно и където няма никакъв смисъл и той знае, че няма никакъв смисъл, но просто да видя дали има търпение. Какво мога да науча за година и половина с учен 6-8 часа на ден, зависи колко бързо учен. Учиш и колко бързо сващаш, демет колко си бърз, буден, умен, дисциплиниран и т.н. Дали ще стигне времето, Михаил Хаджиев, препоръчвам ти следното. Просто пробвай. Пробвай безплатния курс, дали се получава, пробвай следващия модул, дали ти се получава и т.н. Струва ли се да инвестирам времето си в 3D Gaming Design? Ами ако това е смисъла на живота ти и не можеш да живееш без него, инвестирай го. Ако искаш да започнеш работа,
по-скоро в софтуерната индустрия, отгоре не. Насочи се към нещо по-търсено. Това е все едно, дали да стана цигуар или да стана програмист. С кое ще се намеря работа повече? Не казвам, че едното е лошо. Просто едното се търси много, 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 много повече. Така. Вярно, че открият софтуерни училище. Това май го питахме вече. Имаме такава идея, но нямаме още реализация и не мога нищо да обещая, защото не зависи от нас. Зависи от разни хора, ето издават разни документи. Така, Кристиан Василев, преди 3 години съм програмирал на само PHP по процедурен код. Заслужава ли да запиша PHP Web и Database Basic? Отговора е та, щом си програмирал PHP на процедурен код, ще учиш OOP, ще учиш MVC Frameworks и ще учиш цивилизования, съвременния начин да се правят нещата. Ако не си ползвал Frameworks като Symfony, Laravel и така нататък, според мен е да. Искам да се развивам в веб-програмирането. В веб-програмирането ти препоръчвам три неща. HTML и CSS да ги изядеш с парцалите. JavaScript Frontend да го изядеш с парцалите. При нас това е JS Core модула. И много сериозно да запишеш PHP Web Development. Този курс много силно ти го препоръчвам, защото говорят много силни преподаватели. До сега не сме имали толкова силни преподаватели по PHP в цялата... как кажа, в цялата история на софтуни, само да го намеря къде беше. Един е човека, който е правил първата АБВ почта, значи, преди много години. Така че просто препоръчвам, сега казвам накратко. Тия хора бяха на курса за трейнери, вижте колко е сериозна програмата, тук не са 2, 3 или 5 занятия, това са много занятия, където ще се коди здраво и ще се учат съвременни технологии. Той е Веско, е пича, който е правил АБВ БГ. И след това къде ли не, в момента има собствена фирма, Боян също има собствена фирма от много време и прави PHP разработка от 2005 година. А другия с 20 години опит препоръчвам. Владимир Димитров, какво е мнението за EAV Database модела? Честно казано, не съм го ползвал. Сега ще потърся Entity Attribute Value. Ага, окей. Okay. Просто е съкратено. Един от новото модели, които навлизат. Сега, моето мнение по принцип за такива технологии е поизчакай да стане масово, поизчакай така да понавлезе по-сериозно и тогава ползвай. Иначе, да, близки са тези неща, доколкото виждам с баз данни, които сме срещали и сме ползвали. По-скоро мнението ми е внимателно. Иначе да ползваш JSON, да, това е добра идея, Sparse.coms, виждаме, че в големите бази някакви неща навлизат, но моя съвет е внимателно. Защото всички си мислят, че с KVLPR могат да програмират или че с Mongo могат да направят целият софтуер на света, но някой път удрят много сериозни проблеми и след това правят миграция към релационна база данни. Аз все още съм фен на релационните бази данни, въпреки всичките им недостатъци в сравнение с NoSQL модела и смятам, че са по-надежни и изпипани и бих ползвал NoSQL база или алтернатива на релационните само за по-малки и не чак толкова на, да не знам, сериозни приложения. Те трябва просто да са специфични, да има много малък брой операции, защото като почнеш да правиш BI върху NoSQL база, става интересно. Като видиш, че индексиране по не знам какъв вид колона липсва, какво правим? Oracle има всичко и в SQL Server. Добре, какъв е процента на достигналите оценка над много добър 5 при Extended прямо ускорения модул? Това е много добър въпрос. Отговорът е, че е долу-горе същото и затова Extended модула е изчезва. Просто той не беше успешен. Оказва се, че хората, като им дадеш повече време, не им се качват резултатите. Тоест, трябва да гърчим и да учите денонощно, за да имате топ резултати. Колкото под по-голямо напрежение сте, колкото по-кратки са ви сроковете, толкова по-високи са резултатите. Не съм го очаквал, но това показаха нашите изследвания Димо. Така че ни Extended модула, т.е. бавния модул, вече няма да го правим. Дропнахме го. А защо не може да сплатим достъпа за минал платен курс? Това ще може да се направи просто в момента, чисто като софтуер не е имплементирано. До края на годината ще трябва да го пуснем.
Християн Балтов пита, ако съм се записал онлайн, понеже съм в Лондон, после за изпита трябва да се прибирам, ами за изпита трябва да се прибираш, това е отговор Християн. Има вариант да се прибереш само за една седмица в края на семестъра и се вземеш всички 4-5 изпита наведнъж. Имаме много хора от чужбина, може би 10% от хората, които учат в софтуни, не живеят в България и си идват от Холандия, от Швеция, откъде ли не. От UK, разбира се, много често, за една седмица, обикновено началото на септември и там в края на всеки семестър. Те са три пъти в годината и си взимат, ако искаш, обади се за повече информация на контактите от софтуни. Така, ако в деня на изпита след безплатния курс не съм в България, има ли вариант по-късно? Да, разбира се, има поправка. За някои изпити има повече от една поправка. Освен това, поправка има всеки път, когато даден курс е... Как кажа, даден курс се води отново. Примерно, ако до година водим курс по JavaScript Applications, септември, в края на този курс ще имате поправка. Отбелязвам, че във всеки курс ние имаме програма разписание, в която има едните за поправки. Сега ще ви покажа. Примерно, предстоящия курс Database Basics SQL Server и ето тук в ресурси, те пък не са окачили, ще отворя някой стар курс. Обучение в софтуерно инженерство. Само за да ви покажа, че във всеки курс, примерно в Java Fundamentals, Java Advanced курса, ще отворя едно по-старо обучение от март, а и от януари 2017 и ще ви отворя разписанието на курса. Ето график на курса. В този график, както виждате, е даден exam preparation, exam, дадена е датата, само че тук е отрязано и обикновено е дадена и датата за поправка, ама тук оцелих точно, абе дава се и датата за поправка. Вече е така, сега ти я фанах бък, нали? В момента, но по принцип в разписанието има и датата за поправка и ако я няма, помолете лекторите и асистентите да я добавят, защото са длъжни. Така, извинете за тъпи въпрос, пак съм аз. Кои бутон натискате, за да отворите анонимен браузър? Shift Ctrl N, като New. Shift Ctrl N. Така, през анонимен браузър може да гледате безплатно курсовете, които са платени. Отговорът е не, разбира се. Анонимният браузър просто гарантира, че не съм логнал с потребителя NACOV, който има повече права от нормалните потребители. И искам да съм сигурен, че и ви откъщи ще може да го направите. Валентин Трифонов, може ли по някакъв начин да си получа сертификата на хартиен вариант? Ами, разпечатваш се го. По принцип, връчваме сертификатите три пъти в годината. Ако сертификатът ти е за стар курс, който е преди повече от половин година, просто се обади или питай на рецепция. Валентин, ако сертификатът ти е отскоро, изчакай, ще има дата за връчване на всички сертификати на хартия. Ако сертификатът ти е от Programming Basics, понеже са твърде много, 10 000, ние ги разпечатваме, можеш просто да го разпечаташ в един Xerox център, копиран център. Само Angular 2 е отключен, другите два са заключени. Верно ли бе? Softuni, сега ще проверя. Обучения, софтуерно инженерство. Отиваме в JS Web и отиваме в Node.js и React.js и в Node.js курса от 2017 и React.js курса от 2017. Цъкаме на ето това и цъкаме видеото на Ивайло Кенов и ми иска регистрация. Ще вляза с един друг акаунт, който не е админ. Само си спомня паролата. Имам си. Имам си тестов акаунт, не си го помня. Това не го пуска реакта и експреса не го... Него ли не го пуска? Добре. Ами, отбелязвам си да проверя защо така. Според мен това е грешка. React.js. Само да включа едно нещо и си направя туду. Ето този курс и този курс. Сега да не е
докато всички чакате, но ще проверя дали може да го оправят. Според мен е грешка, защото Angular курсовете, понеже са от основната програма, ари бе пич, стига се бавил и си ги показва. Дайте да видим. Да, показва си ги. По традиция, основната програма е отключена и публична, докато ето тези, които са отворени курсове, някои са безплатни, някои не са. Наистина, те са много, но не всички са фри. Добре. Frontend и Adobe Dreamweaver. Каква е разликата между програмист и дизайнер в правенето на сайтове? Или програмистът прави кода. Той прави, пише JavaScript, докато дизайнера рисува. Той работи с Photoshop най-често. Adobe Dreamweaver не се ползва за фронтенд. Въобще, това въобще не се ползва. Това е отживелица от миналото. Нали, за фронтенд се ползват много други технологии. Препоръчвам ти курса HTML Software. Ето този курс, който започва 3 пъти в годината. Сега ще го има есента. Даже от септември, мисля, че от 19 септември след 4 дни започва. Препоръчвам, много добър е за фронтенд с HTML и CSS. След него следва цял трак, който си е много сериозен. Ето сега гледа Java, JS Core, Frontend Development, JavaScript Frontend, който е за JavaScript програмисти, които се занимават с DOM манипулация, с jQuery, с Ajax, Sass, HTTP заявки и така нататък. Така че, ако искаш да ставаш Frontend Developer, онези два курса. Ако искаш да ставаш художник и да рисуваш сайтове, ето, това е тая академия, където ще имаме специални курсове за правене на сайтове с Photoshop и за User Experience. Тези два курса са много сериозно свързани с веб-дизайна от гледна точка на графичния му външен вид. Така, какво имате? Бихте препоръчали ASP.NET MVC или Core плюсове минуси, ами истината е, че MVC-то минава към Core, ние в софтуни. Едното просто е по-ново и не е навлязло. ASP.NET MVC Core е новата версия всъщност, която все още не е на първо оздрява. Така че препоръчвам новата версия, тя върви под Linux, Open Source и т.н. Иначе ASP.NET MVC 5 ние ползваме него заради legacy причини. Ако сега правя нов проект, бих избрал Core. Какви са модулите и курс, които трябва да мине човек софтуер, ако иска да се специализира като веб дизайнер? Абсолютно конкретно ти отговарям, запиши цялата тази програма. Единствените неща, които не са свързани с веб дизайна, тук са ето този и този модул. Но първите три силно ти ги препоръчвам. Защото това е принципи на дизайна и концепции, това са обща работа с дизайн инструменти, векторна, растерна графика и въобще инструменти за тези неща. И ето тук е веб дизайна, но той зависи и очаква да сте взели предните две. Така че за веб дизайнер това е. Chandler пита следното. Наков, има ли заложен курс програмата за 3D Max, насочен към интериорния дизайн? Все едно, какво ще кажеш за това? Визуализация с 3D Max. Това е. AutoCAD нямаме. Поне не е към момента. Така че, какво ти е мнението за възможност и реализация пред овладяване на материята? Ами интериорни дизайн е много, не са много прокопсали, но професия си. Не казвам, че е толкова търсена, колкото клауд инженер или програмист на PHP, но си е професия и има хора, които това живеят. Хубаво е да станеш наистина много добър и наистина да имаш виждане. Тоест да ти идва на къде да сложиш мебелите, как да ги подредиш и какви материали да ползваш. Кога ще е следващия техмодул? Веднага отговарям в началото на януари. През техмодулите започват септември, януари и май. И това е винаги, всяка година, постоянно. Сега, отварям телефона да видя има ли още въпроси. Така, за PHP старите също заключени. Ето пример, аз съм платил за професионален. Добре, PHP януари 2018 бил заключен. PHP януари
2018 момент. Ми трябва да проверя защо само че софту ни този курс от януари бе. Април. PHP януари 2017. Този курс отново е заключен. Ще проверя. Вероятно става въпрос за грешка, но не съм сигурен и към момента не мога да отговоря адекватно на този въпрос. Сега да видим другия въпрос, който това беше въпроса на Цветомир. Илян Стефанов писа: не може да разбера, понеже ми излиза Академията за Creative безплатно ли е записването или е платено. Отговора, Илян, е: Creative Академията, първия курс е безплатен. Да дойдеш, да пробваш, да се убедиш, че е готино, че ти харесва нашия стил, или пък да се убедиш, че не е готино и да се откажеш. От тази нататък курсовете са с пари, не си спомням колко, мога сега да проверя. Creative Software, ADB такси, ето. Таксите, цялата програма, 9-те курса са 780 лева. Това са 9 курса, т.е. по 120 лева на курс. И ето тук са плановете. Първия курс е безплатен, Design Fundamentals, и можеш да се запишеш, за да видиш. Моята препоръка е: запиши се на безплатното и виж дали те кефи. Защото това е все едно демо версия. Все едно изтегляш си Skype, безплатната версия, пускаш я, па кефи. Или не, много е бавен, много е чупен, няма кефи, няма да го учиш. Това е долу-горе цялата система и това са 8 безплатни занятия и след това има изпит, с който можеш да продължиш напред. Така, Нико Цеков пита: учил съм програмиране 9 и 10 клас, бях доста добър. Тогава обаче минаха 3 години, нищо не съм пипал. Имам чувство, че всичко съм забравил. Има ли смисъл да се пробваш? Разбира се, че имаш смисъл да се пробваш. Не мога да знам какво сте учили, но ако сте учили стандартните неща, които би трябвало да се учат, като цикли, променливи, проверки, класове, обекти и такива неща, браво, евала! Това покрива първия курс, който е при нас. Ами запиши го, той е безплатен, ще обновиш нещата. Пак зависи какъв искаш да ставаш, нали? Аз бих те питал защо 3 години нищо не си правил. Казвал ли си, нали, смисъл, имаш ли добра причина, т.е. имаш ли добра мотивация и т.н. Ако имаш мотивация, ако наистина ти се учи, да, записвай се, да, това, че си учил, ще ти помогне. Ако изобщо не си учил, пак може. В смисъл, ние предлагаме за абсолютно начинаещи, които не са пипвали клавиатура, деца казва. Така че, да. Така, има ли още въпроси? Аз ще се опитам не през телефона да отворя от ето тук, от софтуни, видео, само че тук всеки хорица ми излизат. Сори, че гледате някакви правят неща. И да видя дали съм си изключил звука. Изключил съм го. Супер! И да видя тия 56 коментара. Така. Ах, те май не са всичките тук, бе. Нали бяха 56? Къде сте, бе, коментарчета? Фейсбука е щупен. Просто много некадърно нещо. Дайте я пробвам така. И да видя отстрани, дали няма да се появят. Искам просто да видя още въпроси. Има ли въпроси, хора? Питайте, бе. Ето. Илиан Стефанов. Не ми за Creative Академията. Това отговорихме. За PHP-то говорихме, че го проверим. Кога е следващия тех модул? Имате ли заложен 3D Max? Ама ни те ги отговорихме, бе. Значи това е последния въпрос. Ами страхотно. Може би да ви пожелая успешно учене. Ще се радвам хората от тия 38 града да се включат. Давайте смело, това е една хубава стъпка за вас. Курсовете са за напълно начинаещи, може да станете програмисти през софтуни или по друг начин, не ви ангажираме задължително да е през нас. Пробвайте, опитайте, запишете се, не пречи, както последния колега питаше, аз от 3 години не съм се занимавал, мога ли? Разбира се, че мога, можеш, опитай. Програмирането помага за всякакви IT професии, за някои абсолютно необходимо, например за QA инженер, докато за други по-скоро е плюс, примерно за мрежо специалист, нали, по-скоро ще е плюс да може да пишете скрипчета.
Така, може да се насочите към най-търсените професии в България, които са ето тези шесте, които разбира се предлагат в софтуни и на други места. Курсовете по градовете са безплатни и ви препоръчвам присъствената форма, защото в присъствена форма имате човек до себе си при проблем да го питате. Вкъщи е много по-трудно. Ще имате лайв стриминг, нещо е такова. Ще виждате лектора, ще виждате тук и отстрани даже ще имате едно прозорче за въпросчета, където ще се отговаря на момента или с малко забавене. Имате форум на курса, в него може да задавате въпроси, стараем се да отговаряме на всички. Хората, които отговарят, получават даже бонуси за тези въпроси, почти няма неотговорени въпроси. Ето тук отварям три случайни, нали? Има отговори, този има отговор и този има отговор. Виждате ли? Т.е. готино е форума, наистина ценен ресурс. Има фейсбук групи, намерете си вашия град, запишете се, дискутирайте, питайте, ще ви се отговори в повечето от тях. Аз ще водя лично първите няколко занятия с лайв стрим от София, а по другите градове ще е местния лектор, като моята препоръка е гледайте си на място местния лектор, а пък вечерта, ако имате неясноти, гледайте и лайв стрима от София. Така ще имате две различни гледни точки върху един и същ учебен материал, което само ще ви обогати. Това са градовете и местата, където ни пише колко часа, най-вероятно е 10 сутринта, но не мога да ви обещая. Просто като се регистрирате, ще получите детална информация кога, къде, какво. За Facebook групите вече разказах, много са, ето тук са линкове. Обученията започват на 7 октомври, продължават октомври и ноември, 8 учебни занятия за 2 месеца, ползва се онлайн джъдж система и може да си изберете след това професия, която да продължите, но разбира се, това не е задължително, не е задължително при нас. Имаме учебник, препоръчвам го, за съжаление го няма на хартия този учебник, но е много хубаво помагало, наистина с видеа, с задачи. Вижте, нямаме суха теория, нали, от сорта на Чарлз Бабедж в своя гараж направил лампов компютър, който по-късно станал електронен, пък Джонатан Асов какво направил? Ние учим история, учим програмиране. Езика за програмиране вече казах, че няма значение, наистина няма значение. Учете програмиране, по това е нашия курс и всички тия знания, умения имате да ги натрупвате през следните няколко години, така че може да кандидатствате още сега. Участието не е ангажиращо, то е безплатно и просто ви даваме една възможност да си изберете форма. Имайте предвид, че в много от градовете вече местата са понамалели. Днеска точно пуснахме втора група в Добрич и в още един град, мисля, че в Дупница, защото местата се напълниха, но трета група няма да има. Така че за мен това е една голяма мечта, една кауза да помогна България да стане Силициевата долина на Европа, където се правят високи технологии, където се правят иновации, където се правят интелектуален продукт, не е слънце. И така нататък. Така че... Топи ги се. Не е слънце. Тук малкия ме занимава. И така, споменавай, че да станеш програмист, трябва да се научиш да кодиш. Това е първия курс и следващия в софтуни или някакво алтернативно място. Да си изградиш алгоритмично мислене. Това става с 1000 задачи и отгоре решени. Да овладееш фундамента на знанието и професия. Това става с практика. Много курсове от разнообразни неща, които може да ги разгледате в софтуни, някои от тях, от основната програма, както и курсове от допълнителната програма и да си изберете професия, например JavaScript и конкретна технология. Ела бе, Бошко. Ехе, тук имаме един малък юнак, който да се радва. И така че учете, действайте и не изтървайте срок. Последно проверявам има ли задачи и ако няма, приключваме. Проблем с курса, доминали MVC Framework Smart също не се отваря, това го погледнахме, ще проверя, записах си и така. Приятели, отварям и другия файл. Уха! Така, според теб IT сектора, 9 бях добър, така, според теб IT сектора ще бие ли агробизнеса по брутен вътрешен продукт? Ами да, но не много скоро.
Наистина агробизнеса е нещо реално, нещо, което нахрани в крайна сметка, не бива да се подценява, но там става все по-голяма автоматизация и все по-малко заети. Със сигурност в IT сектора ще имам повече работни места и някак си агробизнесът той е съсредоточен върху малък брой свръхбогати хора. Дребните земеделци според мен нямат много добро бъдеще. И агроспециалисти и IT сектора е по-перспективен. Така, това е на Ангел въпроса. Виктор Кичуков, след като успешно запишем тех модула, по колко пъти на седмица ще има занятията, веднага отговарям по 4 пъти седмично. Момент само да видя. Значи отиваме в Softoni BG. Айде бе, чакаме, псуваме, чакаме. Отиваме в обучения. Обучения. Отиваме в обучения. Едната група е вечерна, между другото. И цъкаме в Programming Fundamental септември 2017 и цъкаме на... Как не са качили материалите, бе, хора? Защо така, бе? Това започва след 2 дни. Сега ще вляза в старите инстанции на този курс от предния семестър и ще ви покажа тогава какво е било разписанието, за да сме абсолютно точни. Е, браво, бе! Верно ли няма да има график на курса тук? Има график на курса. Това е Programming Fundamentals и както се вижда, имаме вторник, събота, неделя. Това е бил стария, слабия, той е бавния курс. Programming Fundamentals Extended. А бързия курс, или по-точно нормалния курс, който трябва, който ето този момент, за него разписанието не е това, може би е тук, график на учебните занятия, е бил миналия семестър, понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, т.е. 5 дни в седмицата. Значи съм излъгал, че е 4, всеки ден учебни занятия в тех модул. Съжалявам, че отговорих толкова бавно, поне бях точен. Когато работиш като програмист, нужно ли е винаги да си в офис или може откъщи? Може откъщи, но обикновено това не е първата ти работа. Иначе има фирми, да, има много хора, които работят откъщи, известни са под общото заглавие фрилансери най-често. Има и фирми, които имат ремоут разработчици, но обикновено за старш, т.е. работиш 2 години офис. Работа ставаш добър, научаваш се да бачкаш, нещо, което много по-добре се изгражда в офис среда, на дисциплина, на комуникация, на тантатък, на технологии и така. Така че може. Тихомир Василев писа, планирали сте някакви курсове с Преслав Наков? Ами Преслав живее в чужбина. И си идва за малко и винаги бърза и е претварен с разни неща, така че семинари с Преслав ще има, да. Курсове не съм убеден, вероятно някакви кратки и лятно време ще има. Има ли право студента на поправка от курсовете по Digital Creative Академиите? Много добър въпрос. Не знам. Никога не съм участвал в тия академии. Може би да отида в Digital. Не съм сигурен. Не мога да отговоря на този въпрос. Обучения. Може би да потърся в Google. Digital поправка. За креатив е трудно да се каже. Поправка. Digital Marketing. И SEO. Не ги водя аз и не съм участвал в организацията на това нещо. Момент. Се опитам да намеря някаква информация. Втора дата поправка. Digital Marketing and SEO. Нали? Това е курса. Тия, които не са успели, са отговори, няма планирали за повторна сесия. Значи отговор е, ще има поправка след една година, когато е пак академия. Съжаляваме за неудобството. Поне това е, което аз видях, това е към Владо и наистина малко неприятно, но сега започват, нямаме ресурс. Тук сме само с външни преподаватели, трудно е да ги ангажираме дори за това време, което отделят. Така че имаме и добра причина за всички тези неща. Ще се опитам пак да видя дали имате още въпроси. Дано Фейсбук ги изкара, ами не ги изкарва. Малко е дървеничък. Така че...
На всички пожелавам успех, успехната седмица, учете, действайте и, както съм написал тук, инвестирайте в себе си, в собствените си знания, в умения, освен ако не се смятате за лоша инвестиция. Довиждане и приятна вечер! Стоп!